Здравейте! Аз съм Нина от Energy Art и днес, както ви обещах, ще говорим за привличането на идеалния за нас партньор в живота ни. Кой обаче е идеален? Кой е подходящ за нас? Подходът е доста индивидуален и субективен, но преди всичко трябва да си изясните честно за какво ви трябва мъж. Какво ще го правите този мъж? За какво ви е? Всъщност може да се окаже, че ви трябва само любовник, който да не ангажира времето ви, да не променя установения ред в живота ви и да няма особени претенции към вас. А може да ви трябва приятел, с когото да разговаряте по интересните за вас теми, да водите забавни, приятни, интересни дискусии. А може би просто ви трябват повече доходи и смятате, че един богат мъж ще реши с магическа пръчка всичките ви проблеми. Това изобщо няма да го коментирам. Но ако все пак искате мъж, с когото да изградите отношения на привличане, любов, приемане на другия такъв какъвто е, на интерес, внимание, грижа и общ път в живота, на това и двамата в двойката да се развиват и усъвършенстват, то тогава да видим кой е този мъж. За да бъде той подходящ за вас, трябва да тръгнем откъде познахте пак от себе си. Каква сте вие? Кои са вашите ценности? Напишете, това ви го давам за домашно, защото сега ще ни отнеме много време, но напишете си на лист, кои са вашите 10 най-положителни качества. Какви 10 качества в мъжа искате да има? И сега изберете 3 от най-важните качества, които задължително трябва да притежава мъжа, за да може да бъде с вас. Напишете също 3 най-негативни качества, които в никакъв случай не бихте търпяли до себе си. И така, когато ги напишете, вие вече ще имате критериите, най-важните критерии, по които да избирате. Тъй като вече започвате да обичате себе си, то за какво ви е мъж, който да не можете да търпите, и за какво ви е отново ролята на жертва, която приема всичко, за какво ви е човек, който няма качествата, на които държите, или пък има тези, които вие не приемате въобще. Колкото и добре да изглежда в началото връзката с такъв мъж, много скоро той ще започне да ви дразни само с присъствието си. Разбира се, ще има компромиси. Ние също не сме идеални. Изобщо не става въпрос за някакъв супер идеален случай. Компромиси има, но не и с важните неща и не и за жената, която обича себе си. Не и за човек, който цени себе си. Не може да има щастлива, дълготрайна връзка, ако не споделяме едни и същи ценности и ако нямаме общи цели. А сега, по-нататък, какво обичате да правите? Какви са вашите интереси и хобита? Какво бихте желали да правите, дори и да нямате умения и да трябва да се обучите? Какво ви харесва, независимо дали го умеете или не? По какъв начин бихте желали да почивате? Къде? Времето, прекарано с нашия партньор, обикновено е част от нашето свободно време. И е много важно той да има поне някой от нашите интереси. Едно е да дойде с вас на планина, защото това му харесва, а съвсем друго да дойде по задължение, да се влачи там последен от групата и след това една седмица да е сърдит, че си изгубил целия ден. Така че, къде се намира вашия мъж?
може би вече се усетихте. Там, където има хора с вашите интереси и желания. И какво да правите? Ходете периодично на местата, които ви интересуват и се занимавайте с дейностите, които ви харесват, които ви носят удоволствие. Но отивайки там, няма нужда да се оглеждате постоянно, а още по-малко да слагате етикети. Този става, този не. Най-важното в случая е просто да бъдете доволна и щастлива, да се забавлявате, да се чувствате добре и да се радвате на общуването с различни хора. Вашата среща ще се случи и ситуацията ще се развие от само себе си. Забравете обаче всичките си очаквания и оставете Вселената да ви предложи най-доброто, което има за вас. Най-подходящия момент. Просто обичайте себе си и бъдете готови. Знаете, че реалните физически резултати стават в резултат на реалните физически действия. Но за да бъдат тези резултати най-добрите за нас, трябва да имаме подкрепата и на невидимия свят, където всъщност е основата на всичко. За да бъдем привлекателни и забелязвани, трябва да имаме в себе си тази енергия, енергията на любовта и партньорството, за да можем да привлечем мъж, който има същите цели и желания. Или поне подобни на нашите. Тази енергия можем да придобием сравнително лесно и бързо, чрез медитация с картината за любов и партньорство. Имайте предвид, че работата с тази картина ще започне много бързо да привлича мъжете към вас. Обаче, дали това ще са подходящите мъже, зависи от вашата любов към себе си. От това, доколко сте изградили любовта си към себе си. Тогава вие ще можете да поддържате вашите критерии, да правите правилните избори и да привлечете подходящия партньор. Без любовта към себе си, просто ще привлечете който и да е. Логиката на целия процес, за който говорихме вече 3 дни, е следната. Първо, изчистване на нашите негативни убеждения и програми относно любовта. Второ, изпълването ни с енергията на любовта към себе си, за да можем да изберем и привлечем най-подходящия за нас. И трето, изпълването ни с енергията на любовта и партньорството, за да сме забелязани и привлекателни за мъже, които също търсят любов и партньорство. Разбира се, едновременно с тези енергийни практики, ние трябва да имаме и някакви физически действия. Ние искаме резултати в физическия свят и трябва да предприемем и действия. Но нашите действия ще бъдат успешни само ако са подплатени с правилната за целта енергия. А сега дойде ред и на медитацията с картината любов и партньорство. Пригответе се, седнете удобно и се отпуснете. Вдишайте дълбоко, издишайте спокойно. Още веднъж дълбоко вдишване и издишване. Усетете енергията, идваща от картината. Чувствайте се спокойни, леки, радостни, обнадеждени и изпълнени с вяра, че любовта, която заслужавате, идва към вас и ви носи всичко, за което мечтаете. Кажете си: приемам енергията на любовта и партньорството в моето поле и позволявам тя да се прояви в живота ми
най-добрия начин за мен. Сега можете да спирате камера и да останете колкото време на вас ви е необходимо. Как се чувствате сега? Усетихте ли спокойна, тиха радост, че всичко, което искате в една връзка, е възможно за вас? Почувствахте ли щастието вътре в себе си от това, че сте привлекателна, желана, обичана? С всеки нов ден, с всяка нова медитация, тези усещания ще стават все по-силни, все по-трайни за вас. И скоро ще започнете да излъчвате тази енергия в пространството. А това всъщност е закона за привличането. Каквото излъчваш, това и ще получиш. Време е да приключваме тази наша среща. Ако сте изгледали и трите видеа по темата за любовта и партньорството, ако сте сигурни, че искате да привлечете подходящия за вас мъж и че вече ви е омръзнало от неподходящи мъже и неуспешни връзки, ако сте решени най-накрая да срещнете истинската любов, то тогава със сигурност вие сте готови да направите вашата лична вътрешна трансформация, която ще промени живота ви. Практиката показва, че отлични резултати получават хората, които действат веднага, които взимат възможността тогава, когато им се открие. Щастливите и успешни хора не са такива заради късмета, а защото са предприели действия в желаната от тях посока. Така, ти лично готова ли си да срещнеш любовта? Вярвам, че отговори правилно. С да. Затова днес съм приготвила за всички вас цели 2 специални изненади. Можете да изберете това, което е най-подходящо за вас. Само в следващите 3 дни ще имаш възможност да се възползваш от специална промоция и да закупиш копия на 2 картини "Любов към себе си" и "Любов и партньорство" на цената на една. За само 127 лева. И това, освен това, ще получите като бонус напълно безплатно и картичката за изчистване. Ако по някаква причина не желаеш да имаш картина върху платно и дървена подрамка, а предпочиташ нещо по-дискретно, то тогава имам друго специално предложение. Предлагам една малка лимитирана серия на копия на тези картини в формат А4, даже малко по-голям от А4, на хартия. Те ще дойдат при теб, ще покажа, тези копия ще дойдат при теб в специална папка и, разбира се, придружени с подарък, картичката за изчистване. Ето ги, 2 картини. Картичката остава тук. И картичката. Този пакет има цена само 49 лева. И така, време е да се разделим. Пожелавам ви най-прекрасните лични промени и скорошна реализация на вашето желание. Аз ще очаквам с нетърпение вашите истории.